Здравейте, аз съм Надя, това е Neo Lab Generation България. Най-накрая ми приятно да се запознаем и да се видим и чуем на български. Това, което ще се занимаваме в този канал е да разберем как по-лесно може да си направим маникюр вкъщи по начин, по който изглежда професионално. Така че към момента започваме с направата на печати за маникюр, тъй като очевидно това е нещо, което е макар и лесно и затруднява доста хора. Първото нещо, с което трябва да се запознаваме, са видовете печати. Тоест, те биват квадратни, има кръгли, има всякакви. Към момента съм приготвила кръгли печати. Това е пример за един кръгъл печат. Като това е с малки формички, малки шаблони за рисуване. Като различните видове печати биват с много различни видове дизайни, при които има някои, които са доста финни. Както виждате, по средата има съвсем финни малки точки. Така. Извинявам се за маникюра ми, тъй като няма време да го оправим, но това не е важното в момента. Другите типове печати са тези, които респективно са с доста много повече форми и може да се използват само детайли от тях, определени детайли. Това е примерът, който може да се използват само детайли. Нещо важно с тези печати е, както виждате, този електросин, този ефективно металик, не знам. Има такива, които имат бяло, това е фолио отгоре. Има такива, които са с бяло фолио. Респективно, за да може да започнем да работим реално с самия печат, трябва да премахнем фолиото. Това е изключително важно, иначе няма какво и няма как да се закрепи за самият печат. А реално сега с фолиото е това. В момента, в който се махне фолиото, вече може да се види триизмерния дизайн на самите печати. Ето. Като този печат е просто уникален. Затова днес ще пробваме с този печат. Респективно може да пробваме с някои по-маничките, но това не е огромно значение. Следващото нещо, което ни трябва за да направим печати, това са самите печати. Респективно, хубаво е те да бъдат силиконови. Тоест, отгоре, предната част трябва да бъде мекичка. Това е салон експрес. Не знам дали сте забелязали, те са комплект. Самият печат, заедно с търгало и с 8 кръгли формички, не знам. Няма представа, това отпред е от малките печати. Тъй като доста хора казват, че малките печати реално не са добри, не са достатъчно качествени. За направата на самия маникюр мога да ви кажа, че малкият печат, сложена по-голяма дръжка, по-стабилна, е доста удобен. Други вариант са тези малко по-големичките. И отскоро има такива, които са прозрачни, през които реално понятно, като сложи печата, може да се вижда къде точно се слага самата формичка, как ще изглежда и какво се случва с нея. В момента очаквам такива, има доста заявки и запитвания за такива печати. Затова в момента, в който излезна, ще направя видео, използвайки един от тях и ще покажа в детайли с тях какво случва, макар че самата идея е същата, независимо какъв точно печат се използва. Затова ще оставя материалите. Друго нещо, което ни трябва за направата на самите печати, това е търгалото. Ето това е на салон експрес търгалото, което виждате, че доста съм го използвала. То е експрес с пластмасово връхче. Реално. Другите типове търгала са тези, които са с метален връх. Както виждате, това отпред е метално. На практика обаче, това, което за мен е най-удобният вариант, това е една обикновена пластика. Карта. Ето. Дали ще бъде, например, това е бившата ми здравна карта. Ето, сега била съм с FiHealth в рамките на 2 години. Това е най-удобният начин за изтръгване, тъй като реално погледнато, в момента, в който то тръгне по самата плоскост, има гъвкавостта и може да се контролира колко лак да се махне, откъде да се махне, тъй като ще се запознаем, когато стане извън формичката малко, лак, той може да бъде отпечатан върху самия печат. Тоест, вместо да бъде премахван директно от печата, може да бъде контролирано с самата карта. Другото нещо, което ни трябва, са клечки за уши. Тъй като очевидно, че това е моят, така да кажа, офис или място, където аз правя маникюра. Няма две клечки за уши, които много ще видим точно за какво ни трябват. Лъкочистител, една огромна туба. Реално гледам, понеже това е туба, така или иначе.
какво друго ще ни трябва? Видовете лакове. Видовете лакове са различни. Започвайки от лаковете на конът, които са специално за печати. Както виждате, смятах ти оксимофарва с зъби, но това няма да го казваме на никой. А другите варианти, които съм ползвала, са Golden Rose и отново Golden Rose. Различните типове на Golden Rose. Затова, а не, също така и слаковете на Perfect. Perfect с Big Brush. С голяма плочка и също така Speed Dry, който е задължителен. Почти винаги, когато се прави печат или се прави нещо, Speed Dry лак е абсолютно задължителен. И някакъв обикновен лак като база, който ще използваме заедно с белия, за да може реално да видим какво и как се случва с печатите. Като това е всичко в общи линии. Другото нещо, което ни трябва, е кухненска хартия, за да може да си разделим отдолу, за да може все пак да ни е чисто в момента, в който реално тръгнем да правим самият маникюр. Затова сега се подготвяме, подготвям се и аз и започваме. Yo, super map, click on two.